Добро утро, прекрасни хора! Днес ще си поговорим за един от най-често нарушаваните закони на Земята. Един закон, който като че ли ние не забелязваме, като че ли ние не отчитаме и в резултат на което, дори и когато нещо прекрасно дойде в живота ни, дори когато така към нас се изсипват някакви добри блага, дори когато наистина така постигнем онова, което толкова много сме мечтали, ние често не успяваме да го задържим. Ние често не само, че не успяваме да го задържим, ние не успяваме да се възползваме от тази възможност, която ни е дадена. Това е закона за даването и приемането. Закона за взимането и получаването. Това е един от най-тънките баланси във Вселената. Един баланс, който ние наистина много често си мислим, че можем да скипнем, можем да го така да минем метър на този закон и някак си като че ли ни е вродено, винаги по-скоро да се опитваме да минем на аванта, да минем метър, да вземем нещо без да върнем, да си откраднем нещичко без да така върнем енергия обратно към човека, от който сме взели нещо добро, независимо дали това е нещо свързано с нещата, които вършат работа на нас или на някой наш близък човек. Закона за даването и получаването. Закона за приемането и отдаването. Един много тънък баланс. Много често си мислим, че ние наистина взимаме нещо и така минаваме метър, както се казва. Обаче във Вселената това нещо не съществува. Във Вселената всяко нещо, което си получил, ако не върнеш някакъв вид енергия, тук искам да забележиш, че почти няма да говоря за пари. Макар, че парите са може би някаква част от това, за което ще си говорим, но много често да върнеш енергия, това е просто да върнеш някаква благодарност, това е просто да се опиташ, ако някой е направил нещо добро за теб, ако някой теб те е накарал да се почувстваш добре, ако някой ти е дал нещо ценно, което наистина е важно за теб, просто да се опиташ да го направиш и ти, такива форми има много. На мен много често са ми казвали, никога няма да забравя, обади ми се един познат и ми каза, в България ще идват едни уникални музиканти, ела на техния концерт, аз ще те вкарам безплатно. И аз тогава му казах, ама аз не искам да влизам безплатно. Тези музиканти са били толкова път, за да дойдат до България. Те ще отдадат от своята енергия, ще направят нещо прекрасно за мен, ще вдигнат моето настроение, ще ме накара да се почувствам добре. Аз искам да си платя за този концерт, аз искам да върна някаква енергия към тези музиканти. Много често, когато ходя на йога практики при колеги и те ми казват, не, за нас е такава чест, че ти си при нас на йога, няма да плащаш в никакъв случай. И аз винаги им казвам, не, точно обратното. Аз дори искам да си платя двойно, защото онова, което е за мен една йога практика, когато човек преподава, една йога практика за преподаващи е много-много повече, отколкото когато практикуваш и имаш възможност да практикуваш регулярно с преподавател, имам предвид. Много често ми казват, защо трябва да плащаш на художник за кориците на твоите медитации? Няма нужда от това, има толкова много безплатни картинки, можеш да си я вземеш безплатно. Защо е нужно да плащаш права на музиката, която правиш към твоите медитации, при положение, че никой няма да разбере? Е, това ми е много любимо. Ама то никой няма да разбере. Ти само си я крадни, ти само си я вземи, а то никой няма да разбере. Ето това е, много ми е забавно, защото това е част от нашата психология. Част от психологията, с която ние сме израснали. То никой няма да разбере. И понеже никой няма да разбере, аз мога да си позволя всичко. Да, обаче това не е така в вселенски мащаб. И ако някой нарушава този закон, то повярвай ми, той така или иначе, рано или късно, си заплаща под някаква форма. Във Вселената съществува абсолютен баланс. И такова нещо, като никой няма да разбере, не съществува.
човека винаги под някаква форма си заплаща. Ако вземеш нещо, което, за което ти не искаш да върнеш енергия, това нещо или ти се отнема по някакъв начин, или по някакъв начин ти няма да можеш да се възползваш от неговите блага. Ти няма да можеш да вземеш истински онова, което ти предлага то. Така че това наистина е един много голям капан и една много голяма заблуда, която имат повечето хора. Това, че никой няма да разбере, не означава, че в чисто енергиен аспект този баланс няма да се възстанови. Във Вселената не съществува такова нещо. Когато вземеш, е много добре да потърсиш начин, да имаш желанието обаче, то да идва отвътре. Не да трябва да дадеш, защото трябва нещо да се даде, а по-скоро от тебе да дойде истинското желание да върнеш някаква енергия, особено ако това, което е дошло при теб, има голяма стойност за теб. Това много често важи за взаимоотношенията. Взаимоотношенията, например, работодател-работник. Много често един човек, който постъпва на нова работа, ориентира се горе-долу за какво става въпрос, след което започва да скипва, след което започва да се услушва, започва да по-скоро да се опитва и да мисли как да не свърши нещо, отколкото как да го свърши. Рано или късно това нещо се заплаща. Или човека ще загуби своята работа, или той няма да бъде достатъчно добре отплатен за това, което е свършил. Същото се случва с взаимоотношенията между хората. В една връзка, когато има двама, много важно е те да обменят адекватна енергия. И единия да допринася във връзката, и другия да допринася във връзката. Само тогава, когато двамата вървят паралелно, тази връзка може да съществува и да бъде истински стойностна, смислена, дълбока и дълготрайна. В противен случай, много често има такива връзки в живота, аз съм го наблюдавала, вярвам, че и ти имаш много такива примери, връзки, в които единия само иска да вземе. Единия само иска да вземе, независимо в кой аспект става въпрос. Дали става въпрос за пари, дали става въпрос за енергия, дали става въпрос за настроение, за каквото и да става въпрос, много важно е единия другия. Много важно е да има този баланс. Много важно е, когато единия получи нещо прекрасно от другия, той самия да има потребност да направи нещо за него, да му върне някакъв вид енергия, да му върне нещо, което вярва, че за другия човек ще бъде добро. Никак не е трудно това. Тази психология не работи. Наблюдавай хората, наблюдавай и твой собствен живот, наблюдавай и себе си. Винаги, когато се опитваш да скипнеш, винаги, когато се опитваш лекичко да послужиш, винаги, когато се опитваш да краднеш, винаги, когато не искаш да върнеш енергия, или няма да можеш да се възползваш от това, което си получил, или то просто ти се взима под някаква форма. Аз го споделям много пъти и сега ще го кажа отново. Аз съм един от онези луди хора в България, които държат да плащат за всичката музика, която използвам. Аз използвам само музика, която съм си закупила. И това за мен е много важно. Ще ти обясня защо. Защото първо музиката се купува веднъж, а след това ти я ползваш много-много дълги години. Музиката е енергия. Музиката е вибрация. Музиката е нещо, което на мен ми дава изключително много. И аз знам как се прави музика. Аз знам един творец от колко много неща има нужда и свободата, за да може да твори и да създава. И когато този творец е дал на мен нещо, което повишава моите вибрации, нещо, което ме кара да се чувствам истински добре, нещо, което за мен е ценно, нещо, което наистина ми дава и привнася качество на живота ми. Аз искам да върна енергия. Аз искам да си закупя тази музика, така че да мога да инвестирам в този човек и той да продължи да прави проекти, които да ме карат да се чувствам добре. Разбираш ли това, дори ако щеш го приеми, че е една чисто егоистична гледна точка. Аз искам да инвестирам в този творец, в този музикант, за да може той да продължи да ми дава
такава хубава, качествена музика, която на мен ми вибрира, която мен ме кара да се чувствам добре. Ето това е тънката разлика между онзи тип хора, които винаги гледат да се смушат, винаги гледат да минат метър, винаги гледат да минат на авантичка, винаги гледат да не свършат онова, което е нужно, защото никой няма да разбере. Да, обаче, всеки път, когато ти не връщаш енергия, всеки път, когато ти си получил нещо, което те изстрело във високочастотния регистър, обаче ти не връщаш никаква енергия, това нещо не работи за теб. И по-скоро Вселената ти дава още нискочастотни неща, отколкото можеш да си представиш. Наблюдавай го в твоя живот. Много вероятно е да има някакви неща в живота ти, които да идват при теб, но ти да не успяваш да ги задържиш в живота си. Да дойде прекрасната работа, но ти много бързо да я загубиш. И това се случва често в поредни пъти. Или да намериш на пръв поглед прекрасен човек, такъв, който истински си мечтал, обаче ти в началото всичко е цветя и рози първия, втория месец, след това започваш да усещаш как изгубваш нещата. Има едни хора, които имат нужда само да взимат. Наблюдавай тези хора. Има много такива около теб. Примери има колкото искаш, така че наблюдавай хората, които винаги искат само и само да взимат, винаги са недоволни, че някой нещо не им е дал, или че някой нещо не е направил за тях, или дори, че някой нещо им е взел. Такива хора винаги нямат. При такива хора винаги баланса се връща под някаква форма. Такива хора не успяват да задържат онова, до което са достигнали. Колкото и то да е прекрасно, колкото и то да изглежда, че с лекота е отишло в живота им, те не успяват да го задържат. Така че наблюдавай този процес. Закона за баланса между взел и дал е наистина един от най-пренебрегваните закони на нашата планета. И още повече, един от най-пренебрегваните закони в нашата страна. Не знам защо е така. Може би това идва от някакво минало, в което ние вярвахме, че винаги някой нещо е длъжен да направи за нас, а ние само искаме да грабим с пълни шепи и нищо да не дадем в замяна. Отново ще кажа, понякога да дадеш означава да дадеш енергия, да дадеш настроение на човека, който е направил нещо добро, да му благодариш или пък просто да го цитираш, да споменеш неговото име, да разкажеш за доброто, което той ти е направил. Това също е вид благодарност. Има толкова много форми на връщане на енергия. И тук е много важно да отбележа. Тук не става въпрос за някакво духовно счетоводство. Дал, приел с калема, с тетрадката за едностранно или двустранно счетоводство, в която колкото там ти трябва да дадеш, за да можеш да получиш още и още. Това не работи. Когато отидеш за да дадеш и когато отидеш за да вземеш, това са две коренно различни вибрации. Когато встъпиш в една връзка за да дадеш и когато встъпиш в едно взаимоотношение за да вземеш, това са две коренно различни вибрации. Обикновено този, който встъпва в някакво взаимоотношение за да вземе, обикновено той изгубва всичко или дори то да е при него, той не успява да се възползва от онова, което е стигнало при него. Аз много пъти съм чувала хора, които ми казват: защо сега ти е нужно да правиш ремонт в студиото, след като студиото е пълно с хора, хората се записват, имаш толкова хора, които връщаш, нужно ли е да правиш подобрение в студиото, при положение, че то така или иначе работи и всичко е наред? И аз винаги казвам, да, нужно е, защото ако аз знам, че мога да дам още нещо повече, ако аз знам, че мога да направя още нещо по-добро за тези хора, които са ми се доверили и които идват при мен, разбира се, че ще го направя. И тук наистина няма отношение да дадеш, за да вземеш. Даването е една вътрешна потребност. И това е много важно. Няма как да финтираш Вселената. Няма как да излъжеш законите на Вселената. Това съм го наблюдавала толкова много пъти.
хора, които тръгват да правят нещо с изчислението какво ще получат. Когато тук в главата и тук в сърцето има калкулатори, това се усеща от хората. Когато калкулатор е този, който говори вместо теб и чувства вместо теб, когато тук и тук има калкулатор, това нещо не работи. Желанието да даваш е вътрешна потребност. И всеки път, когато дадеш, от някъде нещо се връща при теб. Просто го наблюдавай. Винаги във Вселената този баланс се възстановява. Винаги във Вселената този баланс се възстановява. И всеки път, когато се опитваш да минеш някого, всеки път, когато се опитваш да излъжеш някого, да не му дадеш това, което е нужно, да откраднеш от някого без да споменеш или без да си благодарен за това, което си получил, всеки път ти крадеш от самия теб. Всеки път ти прецакваш не другия човек, който си мислиш, че си прецакал. Не работодателя, за който си се опитал толкова много пъти да не направиш нищо вместо да се раздадеш. Или пък обратното, работодателя за човека, който е за него. Всеки път, когато се опитваш да прецакаш някого, ти всъщност прецакваш единствено и само себе си. Защото във Вселената този баланс винаги се възстановява рано или късно. Във Вселената този баланс рано или късно се възстановява. Наблюдавай го. Наблюдавай го и ще видиш безброй доказателства за това. Този закон няма никакъв начин да бъде заобиколен. Закона за даването и получаването. Закона за взимането и отдаването. Това са двете страни на една и съща везна. И този баланс абсолютно винаги във Вселената се възстановява. Рано или късно всеки човек си заплаща за геволъка. Рано или късно всеки човек получава точно това, което е заслужил. Рано или късно всеки човек изсърбва по парката, която сам си е надробил. Наблюдавай процеса и онова, което бих ти казала, е да се опитваш да ставаш все по-добър вътрешно човек. Само тогава тези неща истински работят. Опитвай се по-скоро да мислиш не какво ще вземеш, не какво ще си спестиш, а как можеш да дадеш още и още и още. Разбира се, без да се изпада в крайности. Ние сме говорили и за другите крайности, нали си спомняш? Опитвай се винаги по-скоро да дадеш, да помислиш какво още мога да направя в този вид взаимоотношение. Без значение дали това е взаимоотношението ти с самия теб, дали това е взаимоотношението ти с твой партньор, дали това е взаимоотношението с твой родител, дали това е взаимоотношението с детето, дали това е взаимоотношението с работодателя, дали това е взаимоотношението с работник. Няма никакво значение на кое ниво градиш взаимоотношение. Винаги си задавай въпроса, какво аз мога още да направя, какво аз мога още да подобря, какво аз мога още да дам от сърцето си. И чак тогава мисли за това, което ще получиш в замяна. Защото така или иначе, когато се раздаваш и го правиш искрено, то се връща под някаква форма. Може дори да не е от човека, на който си дал, може да е от някъде съвсем другаде. Но във Вселената този баланс винаги, рано или късно, се завръща. Когато даваш на някого, всъщност ти винаги даваш на себе си. И когато взимаш от някого, ти винаги взимаш от себе си. Чули това? Това е наистина уникално. Точно това е семенцето на цялото това знание. Всеки път, когато ти даваш, всеки път, когато даряваш, всеки път, когато даваш, ти винаги всъщност даваш на себе си. Всеки път, когато взимаш, всеки път, когато скипваш, всеки път, когато крадваш, всеки път, когато минаваш метър, ти винаги минаваш себе си. Наблюдавай. Знам, че това е една много интересна тема, върху която да се замислиш. Сега ти предлагам да се усмихнеш на живота с най-широката си усмивка. Защото когато се усмихнеш на живота,
живота ще ти се усмихне на свой ред. Ето отново това е баланса между даване и получаване. Когато ти се усмихнеш, когато ти дариш усмивка, усмивка ще ти бъде дарена и живота наистина ще ти отвърне със същото. Това, което е вътре в теб, това ще дойде към теб. Това, което излучваш от теб, това ще дойде към теб. Това, което излучваш от теб, това ще се върне обратно при теб. Уникални са тези моменти, когато човек има възможност да осъзнава тези вселенски закони, които толкова често човек се опитва да заобиколи, да пропусне, да се прави, че не ги е забелязал, но така или иначе, рано или късно, всяко нещо си идва по местата. Така че, ако си жертва на някой, който не се е държал добре с теб, ако усещаш как някой те прецаква, ако усещаш как някой само иска да вземе от теб, бъди спокоен. Рано или късно, всяко нещо си идва на мястото. Рано или късно, баланса в Вселената се възстановява и всеки получава точно това, което заслужава. Пожелавам ти един меден, дъгичен, магичен и истински вълшебен ден и не мога да не ти напомня. Когато ставаш все по-добър човек, когато сърцето ти започва да става все по-медено, живота започва да става все по-прекрасен, все по-вълшебен и все по-възхитителен. Усмихни се и живей деня с усмивка. До скоро! Вълшебен ден!